Днес ще ви разкажем за тайните на кафето. Горчиво или сладко с мек или остър вкус, слабо или силно с сметана или без сметана. Горещото кафе сутрин е ритуал, с който започва денят на милиарди хора по света. Топ производителите на кафе са Бразилия, Виетнам, Колумбия, Етиопия и Индонезия. Два са основните видове кафе – арабика и робуста. Едното е по-меко, а другото е по-горчиво. Има различни начини на приготвяне на кафе. Разтворимо, еспресо, турско, филтърно, френска преса или безкофеиново. Безкофеиновото кафе не е лишено от кофеин. То е под 0,3%. Едно дърво живее между 25-30 години, като първите 3-4 години не дава реколта. Най-плодородните дървета дават около 1 кг печено кафе на година. Плодовете приличат на череши и растат на гроздове. Сменят цвета си от ярко-зелено на розово, на тъмно-червено, лилаво и накрая черно. Подходящи за бране са тъмно-червените. Обвивката е груба, под нея има месеща част, а вътрешността и има 2 зърна. Ароматът е хем сладък, хем свеж. Наподобява на смесица между диня и кайсия. Може да се яде. Когато се изпекат, стават подходящи за мелене и варене. Дърветата не понасят пряка слънчева светлина. За 3 часа в горещия пек може да ги унищожи. Арабиката обича хем сянката и температура между 15 и 25 градуса. Дърветата се берат веднъж годишно. Кафето си пази аромата 12 месеца след брането. При естествено сушене има най-наситен и богат вкус. Това се случва, когато се оставя кафето да се пече на слънце. Втория метод е чрез измиване в голямо количество, но вкусът на напитката не е толкова добър, а размит. Третия метод е комбинация от първите 2 методи. Пулпата се суши на стелажи в оранжерия за около 9-12 дни и накрая зърната придобиват по-наситен вкус.